Не, с боксерки сме. То доста сексови боксер. Ние сме сега. Рубича Дани, ми рубича Махи това вече! Всеки клип го повтаряш. Защото ми рубича Дани като гадже. Виж колко... И Мира иска да си стане гадже с Дани. Аре, локи малко, бе, крава, нещастна Само пътса. прасе. Пацан си, бе! Ти си голяма пацан. Не! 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 Музата ми! Музата ми! Това е много изперес! Това е много скъпа мама! Бате, това е много... Това е най-скъпата марка процент! Абе, много си скъпа, бе! Знаеш колко е скъпа тази марка, бе? 2%! Леле, това си скъпа път! Айде ще изпера утре. Това са сърдително винет! Бате, за какво го направи? Защото нямам пръца. Няма! Ама ти си пърсала, Или по-скоро косата си. Да, моето коса е много яка. Да, бе, добре. Бате, за какво избърса? Знаеш колко струва тази блуза? 50 лева. 2 лева, да. Чакай хубаво да го избърша. 2 лева ми е купила бе! Бате, това е марката процент.